السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. और बदी का बदला की जाने वाली बदी के बराबर За грях отмъщението е грях и някой ако ще прощава, Аллах ще награди на него. Наистина Аллах наказва на грешниците. В учението на исляма ако някой греши и вреди на другите, дали той вреди индивидуално или на много хора той вреди, на всеки има учение, че същото да вършим с него, да възпитаваме на него. В исляма има наказанието, но съвързано е с това прошката. В този стих също, както вие слушахте, това е заповед, че ако някой върши грях и греши, тогава трябва да накажете на него, но трябва да мислите другото за това наказание, че онзи, който върши и вреди на другите, и трябва да той да него да поправим. И когато целта е за възпитанието, тогава преди да наказваме, трябва да мислите, че дали с това наказание ще изпълнявате тази целта. Ако след мислене и гледайки състоянието на тези хора и мислете, че ако ще поправите това нещо с прошката или с наказанието, тогава накажете. И ако ще прощавате, както Аллах казва, тогава Аллах ще ви награди с много добра награда. Иннака ла юхиббу залимин. Иннаху ла юхиббу залимин. Казвайки тези думи, Аллах е обяснил, че ако в наказанието
ще напредвате, излизате от границите, тогава вие ще бъдете жестоки. И това е основния заповед. За наказанието и за прощаване е дадено от Бога, който ще ви насочи към правия път в индивидуалния живот и така и в колективния живот и така и в международните неща и за възпитанието на обществото. Някой човек, който греши, когато ще наказваме на него, това е за неговото да възпитаваме на него. Ислям казва, че трябва да гледате това нещо. Не само да накажете, но също трябва да възпитавате. Ако мислите, че ако чрез прошката ще поправите ги, тогава прощавате. Но ако състоянието показва, че трябва да накажете, тогава трябва да накажете там. Но в наказването трябва да мислите това, че толкова накажете, колкото той върши грях. Иначе ако повече ще дадете наказание, тогава това също е ястока. И тези насилия и ястоки Бог не ги харесва. В исляма, както били предите религии, и Аллах, ние гледаме тези най-хубавите примери в живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той е гледал, че човек е поправил себе си, тогава той е прощавил на най-жестокия си враг. И за него, и за неговите деца, и за неговите последователи, колко били жестоки с тях. Но когато някой враг искал прошка и под заповеда на Бога и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той е обещал, че ще прекарва своя живот, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям му прощавал. В един традиция пише, че дъщерята на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Зайнаб, един жесток човек, Абас бин Асвад, нападна на нея да я убие. Тогава тя беше бременна. Заради тази нападение тя падна неговото дете и свърши, и така тя умира заради, и за това пророк саллаллаху алейхи ва саллям е решил да убиване на този човек. Когато беше победата на Мека, този човек излязъл от Мека, но когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато се върна в Медина, тогава той дошъл в Медина при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и казал, че аз струвах и от вас избягах, защото беше решено да убиете на мен, но гледайки вашата прошка и прощаване на другите хора, и това имам кураж и дойдох при вас, че въпреки че вие имате заповед за наказване на мен, но вашата прошка е толкова широка, че аз дойдох при вас. Той каза: о пророк на Аллах, ние бяхме вярвали в идолите. Аллах ни е дал на пътствие чрез вас. Аз казвам, че аз върших грехове
и прощавайте на мен. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям той е прощавал на убиец на своята дъщеря и казал, че Allah е теб на благословил, че дали възможността на теб, че приел си исляма. И така и в една друга традиция пише, че един поет Кааб бин Захир, който пишеше за жени, мусулманските жени, най-лошите поеми. И така най-лошите и мръсните думи той казваше за мусулманските жени. Когато беше победата на Мека и брат на Кааб пише на него, че сега е победата на Мека. Най-добро е, че ти да отиваш при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и изисква и прошката. Тогава той е дошъл в Медина и остана при един някой познат и дойде в джамията Набви в сутринната молитва при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и казвайки своето име, не казвайки своето име, той каза, че о пророк Кааб бин Захир, той е дошъл, иска прошка. Ако ще позволите да представим него пред вас. Пророк не познавал на него, не знаел на него. Може би той е скрил своето лице, но никой не е познал на него. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че може да дойде. Тогава той каза, че аз съм Кааб бин Захир. Тогава един ансар стана и иска да убие на него, защото беше заповед да неговото убийство. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям, прощавайки него, наказа, че изоставете на него, защото той иска прошка. Тогава той една поема чел при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям един най-красив чершев като награда дал на него. И така враговете, този враг, за когото беше дадено заповед, че да бъде убит, но не само той е взел прошката, но също е взел награда от него. И такива има много примери от живота на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той за възпитанието прощавал на всичките свои врагове и така и своите роднини враговете той прощавал на него и така и другите враговете на исляма той ги прощавал. Но където имаше нужда за наказанието, тогава той също е дал наказание. Истинския цел за този заповед е това, че трябва да възпитавате, поправете, а не да има отмъщението. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, четейки сура главата Шура, този стих, написайки този стих в своите книги и ги тълкувал. В 13 неговите книги той е написал, може би повече книги, в които той е написал този стих и я е тълкувал. И на различните места той е написал за тази тема. И така и говорейки с хората, той е обяснил този стих. В философията на исляма за наказанието и за прошката той е обяснил и тълкувайки каза, че за греховете има наказание толкова, колкото е грех, но който ще прощава,
И за това прощава, че да има да поправи този грях, да не вреди на някой. И както трябва за прошката, тогава той ще получи благословите на Бога, че това, което прощава, ще има награда за него при Аллах. В този стих показва, че не е учението на Корана, че да не наказвате никъде. Понякога наказанието е много важно. И онези хора, които вършат жестоки, ако няма наказание тогава за тях, учението е, че мястото и времето дали за прошката или за наказанието. И за това, който върши грях, и така и за хората, който е добро, тогава това състояние трябва да вземете. Каза, че понякога един грешен човек иска прошка от греховете и понякога един човек, който върши грехове, той с прошката върши повече грехове. Затова Аллах казва, да не прощавате само, без мислейки и гледайки състоянието, да не прощавате. Но трябва да мислите за този заповед, че трябва да има възпитанието и поправяне на нещата. Че истинската добра е в кой има или прошката, или наказанието. И за това, както е състоянието, така да вземете стъпките. Каза, че гледайки човешката природа, то е ясно. Понякога хората, че те не забравят своите врагове и така те вършат, че най-жестоките неща вършат. И понякога те стават най-прошки, не искат прошка и така те прощават на някой, който е против най-хубавите добрини. И хората, когато така правят, хората казват, че това не е добре. И затова винаги Аллах е дал този условието, че трябва да има време и състоянието за прошката. Затова това е най-основното нещо. За наказанието има в исляма, че трябва да търсите пътищата на добрините и да поправите. Понякога има добрина в прошката, защото чрез това има възпитанието. Понякога, ако човек прощава, това също става грях. Защото човек, който иска прошка, той върши повече грехове. Затова понякога наказанието е доброта. И това е доброта на този човек. Защото чрез наказанието човек може да спира на него да върши грехове. Че в следващия живот, в живота си, той да пази себе си от грехове. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, на когото той е прощавал. Тези две примери, които дадох, ние гледаме в тези двама човека, че те имаха промяна. Те бяха враговете на исляма, които вършиха грехове след прошката. Те продължаваха да вършат добрини и бяха служители на исляма. Затова ислям е толкова хубава религия, че във всяко време той показва важността на своите заповеди. Каквото е доброта в човечеството, в нашето време, онези хора, които казват, ние сме мусулмани, те забравят това нещо. Ако той върши много голям грях, те по името на човечеството,
те дават сили на грех, вършат, които вършат грехове на тях, че те не знаят какво е грех. Убиец, които убиват на хората, като професионалните, или има толкова гордостта, че те не гледат на другите хора и за тях има наказание, че трябва да ги убиваме. Освен това, че на който той е убил, техните родители или роднини да прощават на него, но те не казват на тях и промениха своите закони и така те прощават на такива лоши хора и нито те поправят своите грехове и така те продължават да вършат такива убийства и грехове. Или на другата страна гледаме, че местните хора станаха против своите владетели и така, че те да наказват това наказание, което имаше за тях. Те, помагайки на местните хора, с най-жестокия начин ги убиха. И тези местните хора, когато така правят жестоки със своите лидери, и така има за тях има другите сили, които искат да правят така. И ислям спира от такива неща и за наказанието Аллах казва, и това има, че толкова да трябва да накажете, колкото той върши грех и да не излизат от границите. И така ние гледаме, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато той преселил в Медина и след него неговите халифи, те показаха как да наказват и колко трябва да наказват. И обещания Масия алейхиссалату вассалам е казал, че не само да гледаме това, че какво е добро за лошия човек, понякога трябва да гледаме, не само да гледаме този човек, че какво е за обществото, за малките неща, да дадем ятва за доброто на човечеството, това също е важно. Затова за наказанието трябва да решаваме това също, гледаме това също, че какво ще стане в обществото. Понякога прошката нарушава обществото. И те казват, че толкова голям грешен човек и пазиха на него. И така, които другите лоши хора, те мислят, че ако ние също ще вършим такъв грях, ние също искаме прошка. И в това състояние, такива лошите хора, те продължават да вършат своите грехове. И така, добрите хора, и те говорят, и другите хора, те също мислят за неспокойствите, и те мислят за различните неща за спокойствието си. Ако има такава незаконие, тогава другите хора също мислят за себе си. Ако няма незаконието, тогава другите хора също вземат закон в своите ръце. В такъв състояние, въпреки че има толкова красиво учението на исляма, ние гледаме това състояние при мусулманите за наказанието и за прошката, защото няма справедливостта. И така раждат повече грешниците. И
другите хора също имат кораж да вършат такива грехове като тях. Затова обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че наказанието за прошката трябва да винаги да мислите, че прошката или наказанието, какво ще има състоянието в прошката. Ако прошката дава сила на грешните, тогава трябва да наказвате на тях, а не прощавайте. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, обяснявайки красивото учение на исляма и сравнявайки с Тора, каза, че в Евангелието пише, че да не наказвай на някой друг. Каза, че в Евангелието пише, че да не наказвай на грях. И така, то е скрито учение. И въпреки, че ако човек иска да изпълнява тези думи, той не може да изпълнява. И на другата страна, и неясни неща са писани, че за живот, око за око и ухо за ухо и уши за уши. И няма там прошката. Истинското учение това, че тези книги бяха за особените народи и за особено време. Но Коран какво ни казва, че който неговото учение е за човешката природа. За пример в Коран пише джазау сайятин сайяту мислуха ваман афа васлаха фаджруху алаллах, че колкото е грях, толкова трябва да наказвате. Но ако някой ще прощава и в това прощаване той гледа възпитанието, а не само прошката, тогава такъв човек, който прощава, ще има награда за него от Бога. Вижте колко е хубаво учение. Не излиза от границите. Има за отмъщението, но прошката е също там. И дава внимание Коран с това учение, че така ще има, ако ще прощавате за възпитанието, ще има награда за вас. И така Коран обяснява това най-хубаво учение. Това е задължението на всеки човек, че те сравнявайки всичките книги да гледа, че кое учение е хубаво, което е чрез природата на човека и кое учение не е за човешката природа. И ислямското учение във всяко време в света решава всичките проблеми в света. Дали то е са проблеми за нашето време. Ислям казва, че когато прощавате, тогава всичките неща да изкарате от сърцето. Понякога има такива хора, толкова те имат враждебността, че те от своите прадядовци помнят нещата и не прощават. Това не е за вярващите, че така те да имат такива неща в сърцата си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и какъв пример той е дал на нас в битката Охот. Жената на Абу Суфян, Хинд, и убила на войчо на Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Хазрат Хамза, и така тя навреди на тялото му и изкарвайки черен дроб тия дъвчи. И въпреки тези неща, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям какъв пример има от него, че в победата на Мека Хинд, скривайки своето лице, дойде при него и в събранието, защото тя знаеше какво тя вършила, защото беше заповед за него нейното убийство.
и тя поправи бейт и стана мусулманка. И по няколко въпроси тя питала. Тогава пророк саллалаху алейхи васалам и разбрал, че тя е хинд. Тя пита, дали си ти си жената на Абу Суфян Хинд? Тя каза, да. Я пророк саллалаху алейхи васалам. О пророк саллалаху алейхи васалам, но сега съм мусулманка от сърцето. Каквото стана, това да прощавате. Тогава пророк саллалаху алейхи васалам прощава на нея. И така има промяна в Хинд, че тя има една революция. Беше такава време. Тя готви храна за пророк саллалаху алейхи васалам. Изпрати на него и каза, че нямам много животни, затова това малка храна ще ви изпратя. Тогава пророк саллалаху алейхи васалам моли за нея, че о Бог, сложи берекет в стадото на Хинд. И така тогава толкова стадо тя имаше, че тя не може да ги грижи. Обещания Масия алейхи вассалам казва, че една група е, че която не знае за прошката. Както преди казах, че те не забравят какво стана в времето на прадядовците. И има една група, има и такива хора, че които не наказват по името на прошка, те където трябва наказание, там също прощават. Затова не трябва да има такива неща. Ако някой и напада на някой жената и на дъщерята, тогава трябва да има наказание за него и няма прошка за него. Затова за прошката и няма срам, има разлика, но да не вземете закон в своите ръце. Както ви казах, че обещания Масия алейхи вассалам е казал на много места. Сега ще ви казвам думите на обещания Масия алейхи вассалам. Гледайки това, че има една тема, но на всяко место той е обяснил тези неща и има различни теми там. На едно място той каза, че за грех има толкова наказание, колкото е грех. И но който ще прощава и има възпитание с тази прошка, тогава Аллах се радва от това и ще има награда за този човек от Бога. За това от Корана на всяко място не трябва да има наказанието. И нито прошката има на всяко място, но трябва да гледате и мислите. И наказанието и прошката трябва да гледате състоянието. И така да използвате и да не излизате от границите. И каза, че Аллах ще радва от този човек, който мисли добро. И затова неговите дела и неговите думи са за възпитанието на обществото. Ако той прощава, Аллах няма да се радва. И нито се радва онзи, който наказва. Трябва да гледате двете неща на едно място. Да има справедливостта, че да не наказвате и нито да прощавате, че няма да има срам при него. И нито наказва, че само за отмъщението той наказва. Затова гледайки тези двете неща и тогава да решавате за прошката и за наказанието. Затова за системата на джамата трябва да гледа винаги, че те понякога гледат тези неща. За против някои хора има, когато те пишат. Аз не казвам, че това е заради отмъщението, но понякога гледам, че които пишат, че
той на когато пише нещо, те пишат за наказанието, но има и такива хора, които винаги пишат за прошката. И такава те нарушават системата. Нито им хвалим наказанието, нито прошката. Истинското нещо е, че да печелим радостта на Бога и да възпитаваме на обществото. И за това хората, които вършат тази работа, те трябва да опитват дали уморяма или каза, че в дълбоко да гледат нещата и да пишат, че това истинската система и състоянието да има в нашия джамаат, чрез който да получаваме благословите на Бога. И за това да се молим на Бога и да искаме помощ от Него, че когато да решаваме нещо, да се молим. И след това да пишете на мен, че да пазим от всичките лошития и този човек също да бъде пазен, чрез против който пишат, и пазят също системата на джамата. И това да има справедливост. И така и в книгата на Симе дават обещание Масия алейхиссалату вассалам обещавайки тези неща пише. Че обвинява хора, които обвиняват на исляма и другите хора, те не гледат това истинското, красивото учение на исляма. Той обяснявайки каза, толкова е това красиво учение, че ако някой човек вреди на вас и чупи зъбите ви или изкарва окото ви, тогава той трябва да има наказание. Но ако в това състояние вие ще прощавате заради само това, че да има напътствие за този човек, че човек да пази себе си в бъдещето, да не върши такива грехове и има поправяне на него и възпитание на него, тогава може да прощавате на него. И това ще има награда от Бога. В този стих Аллах казва двете неща: за прошката и също за наказанието. Че да гледате състоянието, че за прошката и за наказанието, то е свързано с състоянието на времето, че както трябва там да постъпвате, гледайки справедливостта. И в това е системата на света, че използвайки разума и да гледайки състоянието, тогава да решавате. Затова ние храним себе си само от една храна и така и вземаме през зимата има друга храна, в другото време има другата храна и така и има природата. Това също да вземаме тези неща в нашия живот тук. И така и човек промени дрехите в зимата и в другите времена. И така и за възпитанието да има промяна. Както нашата храна и облеклото ние променим. И така и Аллах ни е дал храна, както има времето и за зимата и за другите неща. И тези всичките неща са от природата, законата на природата. И така и ние трябва да и за облеклото искам да ви кажа, че тук в когато има хората, има време, когато те такива носят дрехи, че няма дрехи на техните тела, но през зимата те носят много хубави дрехи. Ако същото облекло мусулманските жени, които вземат хиджаб, това облекло зимата
или да скрият своята глава, и в другото времена в през годината, тогава хората обвиняват на такива жени, но сега също държавите намесват, че това е също намесване не за възпитанието, това е несправедливостта. Предишните дни пример каза, ние мислим, че ако жените, които работят, ще дойдат с хиджаб, ще ги изкарваме от работата. Такива заповеди. Те излизат от границите. И така има неспокойствието в обществото. Ислям казва, че да не правят такива закони, да не решавате такива неща, чрез които има неспокойствие. Да решавате такива неща, които са добри за обществото и за хората също. И когато ще има такива решения, така Аллах ще се радва също. Но обещания Масия алейхи салам казва, че така е нашия морал, че има време, когато да показваме силата, и на другото време трябва да сме меки, и там, ако ще бъдем силни, това няма да поправи нещата. Затова всяко състояние и времето там трябва внимателно да пристъпи. И ако човек не върши така, тогава той е животно, не е човек. Затова времето и състоянието трябва да гледаме. И обещание Масия алейхи салам за природата, той каза на нас да има справедливост в храна също. И една храна има време, когато той не може да ги използва в нашето време, които са учени хора за натурация. Те така правят програми за своите хора, така да ядете и храните себе си. И така и за времената нашите облекла, че това е закона на народата, на природата, че понякога трябва да има прошка и понякога трябва да има наказанието. Трябва на всяко време да използваме човешката природа, че промени трябва да има за тях, и за възпитанието има промени, които те също да има за човешката природа. Това е разлика между едно животно и човека. И така и в Корана за тази прошка, която няма свързано с файда, това не е позволено. Така системата нарушава. Там има позволено прошката, където системата се пази. И ако прошката е безсмислено, тогава цялата система ще наруши. И тогава няма да има система никъде в обществото. И няма да има закони. И онези хора, които получават наказанието да поправят, тогава те няма да поправят себе си. И те ще мислят, че как те ще поправят за себе си и да търсят прошка от Бога и да поправят себе си в джамата. Не наказваме за отмъщението. Само за възпитанието има наказание в джамата. За дръжните хора, че на тях, не само за тях, но има и хората, които вършат недобрини. Ако някой човек в ежедневния живот и за своите връзки да гледа, че
той как мисли за другите и за как мисли за себе си. И така има красота в обществото. И на истинския начин, че винаги да мисли, че всяка работа да има, да получава радостта и благословите на Бога. И така ще разпространяват добрини. Едно място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, наказанието за грех е само толкова, колкото е грех, но ако ще прощавате, и с тази прошка е свързана, ако възпитанието, тогава има файда. Но ако някой крадец да изоставяте на него за наказанието, той повече ще кради. Но ако един служител е такъв, че ако ще прощавате на него, той ще поправи себе си и той ще срамува от своите грешки, такава той ще възпитава себе си. Тогава не трябва да наказваме на него. И някои хора само разберат тези неща от малките неща, така те поправят себе си. Но един друг човек, който върши грях, и ако ще прощавате на него, той повече ще върши грехове, тогава за него има наказанието. Да вижте колко е това хубаво учение, което пише в учението на Корана или в Евангелието, който пише. И това учение, чрез който има възпитанието, няма такава учение в друго място. Има пример. И това е учението, починявайки на това учение. Така човек има повече знание и справедливостта и има сила за решаване на нещата. И така е казано, че винаги да гледате и мислейки да поставяте. Хората казват, че ислям забранява, че тези неща, ако ги гледате дълбоко, мислете ще за тези закони, тогава имате сила за решаване. Ако има с полза с прощаване, прощавайте. Но ако се нуждае за наказанието, тогава джазао сиято мислуха, тогава накажете колко трябва. И тези неща са ясни, като ясен ден във всяко време и трябва да гледаме тези неща винаги. И за това да гледаме, че да ще възпитаваме и да спираме на хората да вършат грехове и да има възпитание в обществото. И най-повече да Аллах да се радва от нас. Защото Той не харесва жестока. Нека Аллах да ни даде възможността да мислим за заповедите на Корана и да ги изпълняваме. След молитвата има едно джаназе, невидимото. Мукаррам Гузал Махмуд Сахиб, син на Мумтаз Ахмад Сахиб от Равва, Билал Махмуд Сахиб, син на Мумтаз Махмуд Сахиб, на 11 януари 2016 година в град Равва убиха на него, той стана мъченик. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Той отиваше към дома си, някои хора с мотоцикъл дойдоха и стрелиха по него. През нощта 9 часа той от своя магазин Билал Маркет се връщаше у дома си. Някои хора с мотоцикъл дойдоха и пострелиха по него. И 5 пъти пострелиха на него и докараха на него в болницата. След това преместиха в една друга болница в Фейсалабад и лекарите чакаха той да поправи нещо и не можаха да поправят операцията, така той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. 1989 година Нокот Мирпур Хас той се ражда. Беше
в Веквено основното учение там той върши. 2003 година баща му почина и така той приселил в Рева. 2008 година той давайки своя живот на религията, така в Фиджди той започна да служи и така той служи там до смъртта си. През нощта той за малко време отиваше в един магазин. Той е служител на различните места в джамата. Беше секретар за Васая в квартала си. Той се явяни 2015 година, април. И неговата жена чака дете. Нека Аллах да благослови на нея с здраво дете. Много добър, скромен и много трудеше за своята работа и обичаше на халиф и винаги уважаваше на другите и имаше много хубава връзка с своите роднини и с приятелите. Беше много добър човек. Той изостави след себе си жената Мубашира Билал Сахеба и така и майка и един брат той е изоставил. И секретар Закар Пардаз те пишат за него. Беше много добър човек, скромен и трудолюбив. Никога беше така, че казахме на него нещо, той не върши. Винаги усмихваше и идваше в офиса на време и всичките работи, които дадоха ме на него, той вършеше, винаги усмихваше и в учението си беше най-добър и помагаше на хората. Насир Сахиб пише, секретар, че винаги харесваше на халифа. Нека Аллах да увеличава неговото място в рая и да даде търпение на неговите роднини и да бъде с тях. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.